Марунка, заповядай, ма. Честит, Свети Далматин. Ко? Ама подарък ти правя, ма. Днеска нали имам празник. Влюбен съм в друга. Ко? Ай, отваряй. Това да Шанел ми мяза. Хубаво ли? Като с Шанел същото. Едно към едно клонинг. Само дето си казва шанс. Как съм? Ау, как замирса се едно се скъпала. Виж, и аз си взех един. Жобилан Торо. Виж, слива се с мене. Който мирише на Версачи Ерос. Ко ще кажеш? Направо на тигър ми лъхаже. Откъде ги взе? От Дубай. Кога ходи в Дубай, бе? Що не ма взе? Ама нема, от интернета ги взехма. Парфюмс from Дубай. Те там имат луксозни арабски аромати, сертификат за качество, трайни, хубави, направо топ. На промоция бяха, направо без пари, по 35 лева ги взех. Сега така като съм се размирисала, няма ли да искаш да ма отпразнуваш? Баш сега ли? Баш сега как ли пък не? Не стига, че парфюм ти взех, ами и да те отпразнувам искаш. Малко ще те пропусна.